Здравейте! Аз съм Боряна и съм сертифициран инструктор по фейс йога от основателката на фейс йога метода японката Фумико Такацу. Днес ще ви покажа как правилно да изпълнявате техника за оформяне и повдигане на скулите. С техниката за повдигане на скули искаме да активираме едни малки мускулчета, които се намират в тази зона. Преди да я направим обаче, трябва да отпуснем цялата зона и всички мускулчета наоколо. Хайде да започваме. Използваме кокълчета и ги поставяме от двете страни на ноздрите. Притискаме и задържаме за 10 секунди. След което преместваме кокълчета в центъра на скулите, точно под коста и задържаме за още 10 секунди. Преместваме кокълчета точно пред ушите. Отново сме под коста. Притискаме и задържаме за 10 секунди. И повтаряме още веднъж. Отпуснахме, а сега да повдигнем и скулите. Заобляме горна и долна устна и се усмихваме посока към ушите. Пригладете съвсем леко с ръце посока към ушите, за да не формираме бръчки. Активирайте очи, като леко ги отворите и задръжте за 10 секунди. Отпуснете челюстта и потупайте зоната. И повторете още 2 сета по 10 секунди.